цветни и атрактивни щандове с интересни презентации на различни специалности и професии. Така премина поредното издание на Панорама на образованието във Враца. В събитието взеха участие средни училища и професионални гимназии в града. Един от най-цветните щандове беше подреден от професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство, колоритни напитки и цветни плата. Ние сме специално сготвачи, имаме ресторантьори, кетеринг и електронна търговия. Сега сме им приготвили шоколадови топчета и напукани сладки. И всичко сте приготвили сами, предполагам. Да. А най-честите въпроси, които им задават, са: наистина ли готвим или просто на снимките? Дали е фалшиво? Много положителни коментари получаваме, което е най-задавания въпрос и колко пари струва това? Възпитаниците на ПГТР често участват в кетеринга на различни събития във Враца. Така в практиката си продължават да надграждат знания и опит. Много плата, които трябваше да се подготвят с като панировки, сандвичи, мезенца. Направим като мини версия на салата капрезе с чери домат, мини моцарела и босир. Може би това е най-бързо, най-лесно и вкусно. Обработката на кивито, например, отнема малко повече време и е за хора, които имат повече търпение. Иначе, каквато и задача да ни дадат, гледаме да се справим. Отрупан щанд показаха и от профилираната природо-математическа гимназия. Един собствен прототип, който ние си го направихме за измерване на шума. И в момента, както можем да видим, нормата е доста превишена. С малко батерия, електричен ток, че може да произведем... Ето един училищен звънец. В кабинета ни по биология имаме най-различни. Имаме скелет в по-големен вариант. В случая имаме малко по-малък модел на човешкото тяло, в който органите се изваждат, могат да се разглеждат. Хубаво е да виждат нещата в как изглеждат в биологичен план и в реалния живот. Иначе, ако децата изберат нашето училище, могат да правят съвсем различни експерименти, каквото им хрумни, това би било удовлетворяващо за тях. Традиции и новости пък показаха възпитаниците от средно училище Христо Ботев. Това е единствен по рода си QR код към нашия училищен вестник на територията на община Враца, който се издава от нашия училищен клуб Млад журналист. Като най-интересната за мен е Ботевци, вчера, днес и утре. В тази рубрика показваме бивши ученици на нашето училище, които споделят техните спомени от него. Аз съм биологична паралелка, в асистент на лекар по дентална медицина съм и аз. От практиката се научава, защото на теория всички знаем, нали, обаче практика така да видиш от толкова близо как работи доктора е наистина уникално. Средно училище Христо Ботев е традиция и то гради не само теб като ученикът, е гради като човек. Интериорен дизайн и бутикови облекла, това презентираха учениците от професионална гимназия Димитраки Хаджитошин. По макета на интериорния дизайн, като това е цяла стая с баня и дрешник, това са спални, а това ни е малкото макетче, което ни придружаваше на състезанието, което беше Млади таланти в интериорния дизайн в София. Най-често задавания въпрос към тях е каква професия ще получат, ако изберат тази професионална гимназия. Ориентираме ги в проектантски бюра и дали било модни дизайнери, дали било технически ръководители на строеж. Моя станат електроинженери, но след новата специалност, това е най-търсена специалност вече. Защото сме много иновативни и можем да развиваме наши идеи и е интересно. Едни от най-малките презентатори на своето училище бяха Ванеса и Кевин от средно училище Никола Войводов, на които също им предстои да се ориентират за своята бъдеща професия. Имаме STEM център по физика, химия и по биология. Да, по химия правим някакви изследвания и така. Към Панорама на образованието се присъединиха и филиалите на двете висши учебни заведения във Враца.